Иво Тошев е нападнал общински съветник от Спаси София Стефан Спасов посред бял ден и изглежда, че полицията пак бездейства. Този човек е нападнал журналисти, общински съветници, политици, вървял години и нападал хора по улицата и полицията бездейства. И сега се видите малко повече за този Hello guys, welcome to AIView.org. In our next videos, I will share some information with you about further developments and marketing research for software and AI solutions, so please stay tuned with us. Exploration of AI to migrate from on-premises solution. Virtual computing was developed by nothing in common with us in the cloud. And the second is the cloud of grasshoppers. As even one machine to defect, the others to do its job. Stay tuned with us and don't remember AI View. Bye bye! Значи този човек години върви и напада хора по улицата и то не е случайни хора, то е журналисти, политици, общински съветници и така нататък. И полицията бездейства срещу него и има много добра причина за това. Ти кой работиш? Кой? Колко си? 8-2 си. Ти си завършил училище коя? 98-ма? 9-та? Тогава образователната система не беше към. Ей, моля те сега да ни снимаш. Danish media. Може ли на български да си? Бей, говорим си с него. Може ли на български да си? Говорим си с него. Говоря си, братовчеди, смей си говорим, не искам да ме записваш. Говоря си, братовчеди, смей си говорим, не искам да ме записваш. Както виждате, този човек работи в комбина с полицията. Според мен той е някакъв сътрудник на полицията. Аз ще ви пусна всички тези видеа, които съм показал тук в това клип. Тук съм показвал някакви кратки откази, но всъщност това са цяли видеа, които имам на главния ми канал. Аз си ги пусна в описанието. Гледайте ги, за да научите малко повече за този човек.